В студиото вече бившият министър на економиката Николай Василев. Здравейте. Здравейте. А, сега любопитно е, че ми гостувате точно в а, деня на данъчната свобода, когато ам, вече всички започваме да работим за себе си, тъй като до сега, от началото на годината, сме работили така, че да платим данъците си и осигуровките си. Щастлив ли се чувате, а, чувствате в деня за данъчната свобода, господин Василев? Като реформаторски економист, който предпочита държава, в която има по-низки данъци, съм работил за това, знаете, mm -hmm. и да има по-малко бюджетни разходи, бих се радвал още повече, ако следващите години денят на данъчната свобода настъпва по-рано. Не, не. Да бъдем реалисти и да кажем достатъчно е да идва по-рано през май. По-рано през май. А, сега, какъв е повод разбира се да ни гостувате? Утре ще се проведе конференция, която се казва България в еврозоната. Кога? Вие имате ли отговор на този въпрос? Кога? Да, като един от организаторите на утрешната много голяма международна конференция, нарочно провокативно сложихме заглавието такова. Думата кога с въпросителен не означава, че ние като организатори смятаме да дебатираме дали сега е добре, дали е настъпил момента или в следващия живот, следващия век, а по-скоро като кога най-после политическата класа ще се свърши работата и ще ни вкара в еврозоната, където можеше да влезем преди 10-15 години. Можеше, обаче а, а, сега като дата е 1 януари 2025. Според вас а, това все още е изпълнима дата ли е? И още нещо, тъй като а, някои от имащите фактори изказват предположение, че може а, да се стигне до конвергентен доклад в а, така, че да бъдем прияти в средата на годината, 2025. Кра на 13 май да кажем до година Но, така. Ами около, да. <същ> а, според мен, датата 1 януари все още е изпълнима и зависи от няколко фактора. Ще ги кажа в обратен ред, ако позволите. На четвърто място слагам инфлацията, най-малкият проблем. България в днешна дата, към днешна дата не отговаря на инфлационния критерий, след като 10 години от преди това отговаряше. Цялото предишно десетилетие изпахме тогава. За мен, ако само инфлацията е проблема, може някакси да се дочака месеца, в който отговаряме или да се получи европейски политически компромис. Това е най малкият проблем на четвърто място. А, една от причините за инфлацията всъщност основна е нашата вътрешна бюджетна политика. С огромните бюджетни дефицити, с огромните разходи, които не са покрити от а, бюджетни приходи и с постоянно покачващия се дълг, ние водихме последните три години подчертано проинфлационна политика. Тоест хората, които ни управляваха множество правителства последните три години, за тях влизането в еврозоната изобщо не беше приоритет. Ако беше, политиката им ще да бъде друга. Това е за инфлацията. На трето място слагам. А факта, че преди половин година България влезе в сивия списък за пране, пране на, пари. на пари и финансиране на международния тероризъм. И аз не съм чул нито един представител на нито една политическа сила, на нито едно от всичките правителства да коментира този въпрос. Някога ще го коментира ли някой? Ние с вас, като граждани на европейска държава, която се занимава с пране на пари и финансиране на международния тероризъм, ние с вас щастливи ли сме и готови ли сме за еврозоната по този начин? Това е на трето място. На второ място. Миналия месец щях да се замълча под този въпрос. Но сега нещата пак излизат напред. Бюджетните приходи и бюджетните разходи не са добре. И ако следващото правителство не е реформаторско е популистко, нищо се окаже, че и на бюджетния дефицит няма да отговорим. Аз точно това, но очаквам да, да стигнете до номер едно. Номер едно е политическа воля. Повечето неща на света, влизането в НАТО, влизането в Европейския съюз, в Еврозоната, в Шенген, са на първо място наличие на политическа воля. Ако няма политическа воля, всичко друго е нула. Изглежда, че политическата воля е на лице. Сега само тук да предупредя да не използваме в нашия разговор а, а, никакви, нито имена, а, нито политически партии, да. защото сме в а, кампания разговора ни а, не е с опакован предизб... като предизборен. Но хайде сега а, по реда на номерата. Вие казвате, че а, на четвърто място слагате едва инфлацията, но инфлацията е много съществен критерий за влизането изобщо в еврозоната. А, сега а, статистиката отчета забавянето на а, инфлацията до 3,3 на годишна база, 0,3 е а, месечната. А, този темп на спад на инфлацията очаквате ли да продължи, така както очакват икономистите, другите икономисти? Очаквам, но бъдещото правителство, ако е реформаторско, може да ускори този процес на спадане на инфлацията. Да се спрат всички излишни държавни разходи. Например. Държавната администрация е по-голяма, отколкото когато съм бил министр на администрацията, а сега населението е с милион и нещо по-малко. Що е по-голяма? Що не е пропорционално много по-малка? Това е само едно от многото пера. Всички разходи за строечна инфраструктура като магистрали и други могат да бъдат заменени от частния сектор чрез концесии. Ето тук вече са много милиарди и бюджета горе-долу започна да излиза без дефицит. Това е ваша стара теза, обаче пък това ще изправи потребителите пред това да плащат допълнително, не само винетка и пътен данък, използването на подобна инфраструктура. А последните три години пък не сме се щупили от строеж на магистрали, нали така? А, няма време сега да коментираме моделите на концесии. Това е въпрос на други предаване в други времена. Но има различни модели на концесии. Не всички от тях включват тол такси, плащане на гише. Не всички модели са такива. Yeah. Най-лошото е да нямаме никакви магистрали. Толкова махнем и всички пътища. Съвсем и винетки няма да плащаме, но той сега нямаме добри пътища. Така че моята теза е по-добре е да има прекрасни магистрали, с който и модел да ги концентрираме, на когото не му харесва да си върви по селските пътища от страни, по които върви и сега. А, сега, тъй като европейската пък а, м, перспектива и а, прогноза е за намаляване на инфлацията до 2,5 за, за целия Европейски съюз, обаче по-постепенно нарастване на, а, на, на растежа, по-леко по увеличаване на растежа. Споделяте ли подобна прогноза? Да. Но подчертавам, ако имаме, реформаторс... За 2025 и ако имаме реформаторско правителство, растежът на първо място зависи от инвестициите. Mm -hmm. И сега да ви питам, кои инвестиции. Тъкно това това да ви питам и аз. Ами, по време на тройната коалиция, когато влизахме в Европейския съюз, инвестициите една от годините стигнаха до 30 чужите инвестиции, до 30% от БВП. Все пак да не забравяме, че това беше едно златно време. Преди 2008, преди банковата криза зад океана да, и... Да, сега в България са 3% от БВП. От 30% на БВП, от БВП стигнахме до 3% от БВП в момента. Има други държави, които сега имат повече инвестиции mm -hmm. от тогава. Повечето съседни на нас, балкански и източноевропейски държави, имат милиардни проекти, само ние нямаме нищо. Сега за дефицита Вие а, наметнахте за опасността и по дефицит да не изпълниме от да. 3%. Споделяте ли, споделяте ли притесненията на а, видях економисти, които твърдят, че а, брутният вътрешен продукт за тази година няма да може да бъде изпълнен с 9%, което пък ще 9 намали... Милиарда, 9, 9, милиарда, а, 9 милиарда, да, 9 милиарда, което ще а, намали а, приходите от данъци, което пък може да увеличи с още процент някои го изчисляват дефицита, Между което да ни изпърли процент. съвсем. Да, споделям. А, логиката на бюджетните политики последните години беше следната. Надуваме прогнозата на БВП колкото се може повече, за да надуем и разходите колкото се може повече, да надуем дефицита, да надуем дълга. Такива хора не управляваха до сега. сега ще започнем да плащаме сметката за десертите, които изядохме доскоро ще трябва да вземаме много по-тежки мерки, не за да стигнем до нулев дефицит, както аз предлагам, а само да стигнем до минус 3, както беше заложено. Трябва да вземем мерки. То не става с... А, а, така с гледане в цифрите, става с съкръщаване на разходите. А сега, често сме си говорили с вас, ще ви попитам обаче по този начин за така наречения критерий усещане за инфлация. Как да обясните на хората, че инфлацията всъщност не намалява, когато влязат в магазина и виждат, че стока, за която те са плащали примерно 10 лева, а днес, в преди 2 месеца или 3 месеца, днес струва, да кажем, 11-12 лева. Това беше много съществен разговор, основно през 22 година. В момента инфлацията пада и в момента няма такъв голям проблем. Искам само нещо много важно да споделя с вас. От 1997 година до сега, както им, когато имаше голяма криза и въведохме валутния борт, през всяка една от годините без изключение. Всяка една от годините без изключение. Средната заплата, средните доходи растат по-бързо от инфлацията. Това въжи дори и за тежката 22- година. Дори и тогава. Тоест, усещането е едно. Примерно, като идвах насам към вашето студио, може усещането да ми е да било, че е много студено. Метеоролозите обаче казват, че наближава лятото. Така че цифрите са важни. Да. И все пак понякога и възприятията стават, защото са добри за оценка, тъй като понякога метеоролозите казват, че ще е <към> слънчево, обаче вали дъжд. Да, но... да не ни завали сериозен дъжд на, е на, на капиталовите пазари. Обаче, тъй като нямаме много време, да ви попитам, защото със сигурност критиците срещу влизането в еврозоната ще продължават да имат сходни мотиви. Как бихте отговорили на критик за влизането в еврозоната, който посочва примерно, ето Дания като пример. Сега само да кажа, Дания е сред, сред трите страни в Европейския съюз, които са с най-низка инфлация. Дания е извън еврозоната, но да уточним само, че Дания е договорила в своя договор да не влиза в еврозоната. Това е част от договора за присъединяване на а, Хората, които са против влизане в еврозоната, основно, най-много такива хора, не са економисти, специалисти, които имат научни аргументи, като този, който вие представяте, защо е по-изгодно за България или за някоя друга държава да бъде извън еврозоната. Те не са такива хора. Това са хора, които основно са против Западната ориентация на България по принцип. Те са против влизането в НАТО, може би против влизането в Европейския съюз, нищо не казват за Шенген, т.е. те не са големи ентусиасти, защото не искат България по принцип да бъде част от Запада. Те и еврозоната не искат, и ОИСР няма да искат, и Украина не искат. Общо, зато това е критерия. И те, ако намерят аргумент, че в Дания била ниска инфлацията, ще го сложат на маста като аргумент. Ако другия месец да не е висока инфлацията, няма да кажа, че понеже аргументът им се изпари, те вече станаха за еврозоната, те пак ще се измислят някакъв аргумент. А, аргументът изобщо не е инфлационен. Кажете им на същите тези хора, че най-високата инфлация в Европейския съюз е в държавата Унгария, която изобщо няма нищо общо с еврозоната. Така че това изобщо не е фактор. А, цялата тема за инфлация и еврозона е една измислена тема. Плашат хората с таласъми. Хора, които искат да, да отделят България от западния път. Това е темата. Има един економист от тези, които а, споменахте, аз пак няма и пак да предупредя, не да, говорим за политически формации, но чух аргумента, сега забележете, изкуствено подобряване на кредитния рейтинг на страната след влизането ни в еврозоната. Как се отнасяте, човека е а, доцент по економика? Който го е казал, няма да цитираме имена. Не изкуствено, а бих казал така заслужено подобряване на кредитния рейтинг, като влезем. България има нисък дълг, над 20% от БВП, благодарение обаче не на последните три години, както се хвалят хора, а благодарение на геройството на поредица правителства между 97 и 2,8. Тогава страшно намаля от 280% на 13%, намаля дълга на страната към БВП, сега е над 20%. А, държава с, такава, с такива показатели заслужава да има поне, според мен, с три степени по-висок кредитен рейтинг. Защо не го получаваме? Защото ни третират като третокласна европейска държава, по-близко до Азия и до Африка. И ние сме си виновни за това. И това ще престане веднъж за веднаги, като влезем в еврозоната. Добре, сега а, малко към а, последните новини. От 1 май Основният лихвен процент беше повишен на 3,78%. Очаквате ли постепенно повишаване на лихвите по кредитите за домакинството? Да. В следващата година и с колко? България е малко изключение в световната практика дори. Има лихви по депозитите все още близки до нула. Или лихви по кредитите, които още са по-низки от инфлацията. Това исторически не е исторически ненормално. И според мен с половин-1% близките 2-3 години трябва да има корекция. За всички кредители, потребителски и жилищни, или а, бихте направили диференциация а, като прогноза, разбира се? Като економи. Като економист бих казал, че още повече би следвало да се вдигнат лихвите, лихвите и по депозитите и кредитите. Дали ще стане така е въпрос на много фактори, включително и пазарни. Банките са пълни с пари и може би няма да вдигат лихви. Така, и как ще се отрази това върху кредитите за, а, за жилище? Защото Централната банка все пак предприе мерки за овладяване на този стимул, защото верно, банките са пълни с пари, но пък и другата крайност не е. Право, но да, да се започне едно раздаване специално. Лихвите. Защото а, а, се повишават и цените на, на, на жилищата. Някои говорят за балон. Аз а, мога лесно да направя. Те всички могат да направят сравнение между а, панелка в а, столичен квартал и примерно в Гърция или в Италия. Цените са сходни. Както казах, економически би следвало лихвите леко да се вдигат, обаче ако се повиши кредитния рейтинг на страната, всички лихви пък би следвало да не се вдигат. Добре, сега, а, имаше една делегация на МВФ. Традиционно те се отнасят а, с недоверие към а, плоския данък и а, предлагат а, пропорционално подоходно облагане. Как се и като финансист към подобно предложение на МВФ? От една страна, отлично съм работил с МВФ и имам дълбоко уважение историческо към тази институция, която спаси и България на времето. Обаче не съм съгласен с тази им констатация и съм очурен защо я правят. Един от хората съм в държавата, които са най-големите фенове на плоските ниски данъци и бих имам, имам обратното предложение не от днес, Пло... данъка за общия доход и за печалбата да, да паднат като плоски на 9%. Това как ще се отрази обаче на приходите в бюджета, защото ДДС е едно от най-големите пара. А, тук, тук не става дума за ДДС, става дума за данък печалба. А данък печалба всъщност, да. да. А за ДДС, да ви питам? Това? ДДС е плоска ставка. Т.е. един на ставка без всякакви изключения, с изключение на международния туризъм, който сега взеха да го позабравят обаче. И смятам, че приходите с по-низките ставки за преките данъци ще бъдат по-високи поради по-добрата събираемост. При 9% полза от офшорни сметки и фирми много-много няма. Да. И сега по една тема, която в последните 24 часа предизвика много силно политическо напрежение. Това е актуализацията на пенсиите по така нареченото швейцарско правило. Не случайно ще направим преход и към следващия ни разговор, който ще бъде основно за това. Но да кажа какво е швейцарското правило, защото само се говори за това швейцарско правило, някои не казват какво е. Процент равен на сбора от 50 на 100 от ръста на инфлацията и 50 на 100 от ръста на средния доход. В бюджета е записано 11%, че трябва да бъдат повишени пенсиите. Сега се появи една информация, че нивата на тези показатели, които посочих, са по-низки от предварително планираните, което позволява пенсиите да, да бъдат намалени не с 11%, а с 10%. Да бъдат увеличени, само с... Да, да бъдат увеличени, да. Да не правя лапс, Рано ми е да ме пощават зрителите на естествен час за мен. Но а, да бъдат повишени пенсиите с 10%. Сега, по информация на 24 часа, социалният министр, служебният социален министр, ще внесе предложение в надзорния съвет на НОИ а, повишението на пенсиите да бъде 11%, а не 10%, както е възможно, отчитайки показателите. Вие, ако бяхте министр, какво щяхте да направите? На първо място ще да припомня, че през последните три години на хаос в държавата, беше разбит На ръба сте, моля ви. <laughs> да. Не съм споменал нещата, които казахте. Аз не съм... Не... Така. Беше според мен разбит пенсионния модел в две насоки. А всички забравиха за швейцарското правило и вдигаха пенсиите сколкото им падне. Разберете, сколкото им падне. А, второ, половината пенсионери получават еднаква пенсия, минималната пенсия. Вие що се осигурявате? Искате ли какъв е смисъл да се осигурявате, като накрая половината от нас ще получаваме най същата пенсия? Дайте да работим на черно, да не плащаме осигуровки и пак ще получавате същата пенсия. А, другото е, че дефицита на НОИ, който беше 3 милиарда и нещо през 2019, тая година, сега дали ще е 12 милиарда или колко, ще видим на 31 декември, но за такива числа говорим. А, множеството предсрочни избори водят до постоянно предизборно надаване, за пенсии. Аз съм очурен как някой не каза с 21% да вдигнем пенсиите. А моят по-сериозен отговор е най-добрият начин да се вдигат доходите и пенсиите и е да има голям економически растеж, бизнес, инвестиции, неща, за които почти не се говори в нашата държава от много години назад. Добре, ами а, благодаря. Това беше експертната оценка на Николай Василев. Успех на утре на форума, тъй като им очаквате и много значими гости. Да, трима премиери, няколко министри чужди и над хиляда души се записали и имаме положителен проблем. Добре, благодаря. Николай Василев, благодаря, ние продължаваме с темата за пенсиите само след минути, така че не останете с този ден.